Добър вечер! И утрешния ден ще е с много слънце. Ще ви кажа, че ще бъде и по-топло, температурите ще са си летни между 25 и 30 градуса. Малко по-низки ще са само по Черноморието. След обедните часове ще се появят малко облаци, главно над Северна България. И в планините след обяд ще има купести облаци, но няма да вали. Ще бъде топло, а и вятърът ще е слаб. Налягането ще е близко до средното за месец. Северо-западните части на Балканите днес се заоблачи и на места там валя дъжд. Полуострова обаче беше най-топлото и слънчево място на континента. И утре ще остане така. Увеличение на облачността ще има отново над северо-западните му части, където отново се очаква дъжд. С изключение на Балканите, над почти целия континент е облачно и дъждовно. Причина за това е обширна област на ниско налягане. Утре дъжд ще вали на много места над Западна и Централна Европа, в Испания и Италия. Повечето места от Скандинавския полуостров валежите все още ще са от сняг. Слънчево и по-топло ще е в южната половина от Източна Европа. У нас във вторник и сряда ще остане слънчево. Точно за почивните дни обаче ни очаква промяна. Часовете около и след обяд облаците ще се увеличават. Четвъртък над Западна България, а през следващите дни и на повече места ще вали дъжд. Естествено и температурите ще се понижат. Това беше прогнозата за времето. Спокойна вечер!